Йо, какво става, момчета? Добро утро. В момента сме вече неделя. Снощи малко прекъснах, не помня какъв беше последния влог, дето направих. Обаче бях много изморен. Всъщност не ходихме на дискотека в крайна сметка. Просто бяхме много изморени или много рано да спим. И днеска е много хубав ден, между другото. Днеска е по-хубав ден от вчера. Всъщност, доста по-хубав ден от вчера. Е даже по-топло. В момента виждате февруари месец, аз съм гол и изобщо даже днес ден. Всъщност е много приятно. Времето имам някаква маска в момента, ако се чуете какво е това буквално. Принципно не използвам никакви маски работи, но ако ми вземат, що пък да не, цялата възглавница е някаква жълта. It's fine. Златна, извинявам се, не жълта. Причам на някакъв циганин буквално. Причам на някакъв, но ние с тази деца, дет ги мажат с бронз, за стават по-лъска. Малко е така, съм. Аз съм като статуя, която след малко ще се изкъпи, ще направи 100 лица ви, между другото. Така че бих казал доста корава статуя пред това. Е, там му е направен лица и тя мой следи в фитнеса да тестваме малко пиари, by the way. Оу, бих actually тествал някакви пиари. Сега тествам малко, защото сега първо ще почвам къта отново, защото отново кенсълнах, просто като имаш гости на утро, накътваш някакво сложен. Вчера видях такова, какъв кът, брат, какъв кът, кът и взявах 3 също за предястие, батиката. Та да, не е особено кът. И искам да тествам пиарите сега, като цяло преди да кътна и как ще ми е силата след като кътна. Горе-долу си знам какви бяха декември месец, отходих тогава после на зала. Аз знаех какво на зала, бутам пиар, в смисъл. Хо на зала първо веднъж месец, нали, два пъти. Не хода да правя някаква нормална тренировка, хода да видя колко мога бутна, брат, докато ръката просто пари, докато лежанката не ма спачка. Така жада, но има кой да ма спотва, също време да има кой да ма смет, така че бъде малко сложно. Чукай на гайси, аре, слизаме да... А, не, ще стоям с прак колча, аре да е един колча, аре бързо. Чукай гайси, не знам колко се вижда. Просто към хотела е така. Окей, let's fucking go, окей? Vamos! Vamos! Добър старт за деня. Нищо по-добър. Отколчаме. Yes. Чукър на мъжа силно. Окей, бутнахме първите 50. Чакам да ми изгладят тениската. Перфектен момент да ги бутнем. Няма да имам време да отида до залата днес, за съжаление, да тестваме пиарите, както казах по-рано. Освен ако не е вечерта, след като се приберем. Вечерта е възможно. Тук може съм снаял цял ден работа, ще имам адски много пауър да дигам лежанки и глупости. Така че може да го направим вечерта, но in the meantime. Тък му спочинах, да и още бързи 50 да бутнем. Окей, гайс, малко преди разходката закуска. Като цяло дойдохме до къщата да хапнем, готвачката ни изготви. Отново леко чит, имаме картофки и тук разни работи. Аз имам много месо и доста яйца. Стабилно похапване, да вкараме енергия за деня и това ще е може би едно от две за деня. Шефилън е доста добра разходка, защото има доста места да се видят, така че да действаме. Така изглежда метрото в Мадрид, ladies and gentlemen, или по-скоро и не само. Ladies and gentlemen и не само, не така? И направо пряко включване от вече центъра, Next Step, може да видите. Това е кралският дворец на мистър Крал в Испания, който всъщност сега ще пустим отвътре да направим една подобаваща инспекция и от тази страна имаме, точно между другото срещу двореца е църквата Света Аламеда или нещо от този сорт. Нямам с никаква идея някаква църква, аз не се кефчах толкова много църкви в принцип, така иначе. Леко съм със към християнство. Но доста готинко е, като цяло архитектурата е много красива със сигурност и най-добре ще да инспектираме отвътре, за да видим всъщност как стоят всъщност нещата в жод. Много сега тия Royal House отвътре, аз съм ходил в Севиля и там беше смисъл, буквално както се е сън, непокътното беше и всичко изгледа с едно чувство, но пък също време не е, а на 100 години е така. Това е много яко, искаме това видео доста и направо сега ще платим и член, защото се плаща. Окей, та ни напусаха в хотела, в двореца. Защото днес е неделя и е само до 3 часа, ние тъкмо в 3 отивахме. Обаче вижте, намерих нов приятел, господин Карнивор. Той, до сега си говорихме с него за хранене. Той каза, че ще даде само телешко. Добре изглежда момчето, не е никак лош. И там има едно язовирче, езерце, към което момента мога да се пусна да направя една 2-3 обиколки с лодка, примерно. Ходихме на едни лодки, обаче нямаше свободни лодки за днес, защото е неделя и не беше много лесно да се намери. В момента сме в някаква сграда тук, която е нещо си декристал. Реално е само стъкло почти. Не е баш стъкло само почти, но айде така сега написали, така че. И там има някакво много гигантско парче стъкло е това. Е това само, че от другата страна е стъкло, тази страна е шкаф. Буквално. Това е малко странничко. Ма,
експлорваме, гледаме някакви неща. Всъщност е доста красиво, доста е спокойно, навсякъде всичко е безплатно. Смисъл, много е чувство, много е спретнато, изглежда добре, so far, so good. Кеф ме е Мадрид. Жуто има много яки места, честно казвам, от другите градове, които съм бил в Испания, по-скоро тук има най-ново неща, които може да видиш. От към архитектура също. В сравнение с Барселона е по-неинтересна архитектурата, защото там просто там наистина е много красиво, но пък е доста повече неща има, които може да видиш, за разлика от в Барселона. Та за един ден едва ли ще успеем да опитнем, че вече е сравнително късно, може би има още на място, където ще отидем преди да вечеряме, но ще им да видим това място и ще видим какво ще правим след това. И включванка час и нещо по-късно след разходката. 20 и нещо крачка за деня, което над 15 км в Грото Май. Не знам, много. Не, всъщност беше 11 км, да, сигурно 15. Е време за едно подобаващо капване. И какво е то? Не е много сюрпризинг, но нека да оправим. Това е капването, имаме бразилска пеканя. За мен е рер, за нея медиум. И имаме ананас за гарнитура. И там не знам кой е това, това не съм го прочел, просто го докараха, ама грилован ананас това е. Нещо, което между другото съм пробвал веднъж, готвен, всъщност пържен съм ял аз. Направим и го рей, защото в Корея едат доста пържен ананас. Но сега ще пробваме да видим как ще е. Let's go. Ще се готвим тя ананас, я. По някакви слонове, че това е. Уйдет, тук е the real shit. Oh yes sir, ето кой ядък аз. Е, това е мъжествено. Доста мъжествено. Тълно ядахме се едно хул. Хванахме метрото да тестваме малко и познайте, не следях аз спирките и го изтървахме. И просто хванахме на такси, защото ми занимаваше да чакам и глупости, исках да се превера да се почина, защото утре имам скримове. Надявам се ме виждате горе-долу адекватно, така се виждам малко по-добре. И в момента чувам с мистър Порачев, който ми беше подарък. Holy shit, знаете колко много обичам да пушапури и не съм пушил от 2 месеца. От много година реално и ми липсваш много, много яко и всъщност якото е, че преди пуших твърде често и спираш в един момент да ги оценяваш, не е вента в момента, като съм пушил толкова на време и е много яко, просто чувство, тя ще ми загасне, докато не пуша. И сидаме, разбира се, нека да покажа, и една газирана водичка, разбира се, от моята любима, знаете, студена от хладилника. И така ще приключи, гайз, този уикенд. Обзето не снимах доста неща, които правих, просто защото си забравих трипода и нямах батерия между другото. Днеска исках да снимам доста неща, обаче дори в момента между другото имам под 10%, защото го стоих набързо заради докато се приобличах. Беше яко, да, смисъл, видяхме някакви готини места и с Мадрид и смятам, че мога да почна да ходя по-често. Ако трябва да съм честен, вече научих някакви патинги, научих метрото, смисъл линиите, научих и също така някакви готини места, където му свети. Има доста места още, които не съм видял. Така че може да правим влогове там, да ходим примерно неделите, всяка неделя примерно нещо от този сорт. Мисля, че е яка идея да разглеждаме какво се случва. Има някакви яки места със сигурност, където трябва да се посетят. Някак го обиколиш толкова голям град за един ден, просто е невъзможно. Ние малко късно тръгнахме, ние тръгнахме може би към 3 часа. По-скоро 3 часа бяхме там, но да, то видяхте и бяхме на вечеря работи. Не видяхме особено много. Обаче определено този град ми хареса много, един от най-яките градове, които съм бил в Испания. И looking forward to exploring more of it. Та, guys, това е един уикенд in the life of a pro player. Тая седмица имах гости, така че да не викам много, защото тук хората спят, вече е късно в хотел, аз съм на тераса в момента, нали? Имах гости, тази седмица беше малко по-чил. Днеска скипнах тренировка също така, както видяхте. Да, читам доста с храна, обясни такива глупости и аз съм единственият човек в България, който качва килограми докато кътва. Единственият човек на планета. Аз мисля, че човек, който може да качи 6 кг докато кътва. Няма просто друг, разбирате ли. Това даже и Джак Ханкок не може да направи, човек, смятам. И така, гайз, коментирайте в описанието, в коментарите, какво искате да видите в следващия влог или в следващия влог, цяло някакви яки идеи, ако имате. И като цяло съм open-minded, имам някакви свободни, в които мога да тествам някакви работи да правя, така че да, ще трябва да се припавят много пършо, вече изгасна. Чукайте, гайз, и се слушаме следващия влог, всички ще успеем през коя. Точно така, бъде средата. Аре.